Здравейте, приятели! Отново съм тук и както вчера ви обещах, днес ще играем главно на Tribal, но преди това ще трябва да си купим Epic Chest на Clash Royale. Тази сутрин видях, че имам специална оферта и е Epic Chest. Добре, 8517 епика, аз имам 10850. 3, 2, 1. Така. Един джурец, един гоблин барел, 3 ексбола и 12 майрера. Не бяха лоши карти. Даже бяха доста хубави карти. Така. Ще донейтна. Донейт. Добре, започваме с Tribal. Проблемът е, че зарежда малко бавно, но поне с зареждането в самата игра на батъл и такива неща няма проблеми. Трябва просто малко да се изчака, за да зареди. Ето. Отваряме Silver. Free. Тя е точно като Clash Royale. Ама точно. Вижте, това тук всъщност то си също има Giant Chest. Това е Magical Chest, а това е Super Magical. Сега ще ви покажа нещо интересно. Това тук е Giant. Това е Принца. Giant. Това е уж мускетар. Това се счита за мини пека, а това се счита за Witch, защото мята едни като ядене и натам тръгват 3 скорпиони. Добре, да пуснем другият Silver и да започваме битка. Тук елексирът всъщност е вода, което е смешното. Така. Giant. И тук ще защитим с арчери. Трябва. Yes. Horseman и бомбър. Не. Бум. Добре, Giant. Така ще направим. Horseman.
Победа и пак победа. Тук обаче се печели много по-лесно, отколкото на Clash Royale. Не знам защо. Предлагам ви едно нещо, приятели. Ако Tribal Mania ви хареса, напишете в коментарите да редуваме един клип на Clash Royale, един клип на Tribal Mania. А ако не ви хареса, ще продължим само с тези на Clash Royale, разбира се. Скелетън арми. Мразя, когато някой има. На тренинг арената винаги от един тренинг чести дава по една епик. Аз тази игра съм я започнал 3 пъти от начало, защото ми се бъгна и 3 пъти ми беше Horseman, т.е. принц. Другото гадно е, че тук една епик в стора ти струва 4000. Yes. Пак побеждавам. Айде. Golden chest. Имам 204 кристала, защото не съм харчил нищо и мога да купя 2000 пари, но не ми се купуват. Ще ви направя и така. За Warrior. Я чакам дек 2. Ще го сложа на мястото на Fireball. Warrior е яко, защото се върти и той представлява нещо като Валкирията. Последния път, когато играх Tribal Mania, играх в продължение на 3 дни много и ми се падна енчант на чест, което е Magical. Warrior. Как си го апгрейднал? Само да бутна и пускам Horseman. Супер. Кръстил съм се Pro Winner. Така, 141 голд, 4 кристала, 18 стрели. Yes! Yes! Така. Тук ще го правим, значи слагаме и слагаме. Стана ми 4. Butcher. И мястото на стрелите. И дека ми е готов.
Това беше от Трибалмания. Сега да изиграем една битка и на Clash Royale, за да завършим на днешното видео. Имам точно едно място. Тесла. Принц Уизард. Не! Мразя като правят така. О, сега ще ми бутне кулата. А може би няма. Battle Run 5 и Уичка. О, шит. Защо тези, които имат елит барбериани, винаги печелят? Пак ли е? Стига! Седми левел. Фък. Като гледам как върви, майче ще ме бие. Боря се колкото мога. Fuck, Dark Prince. Не, защо? Не. Добре, приятелите, като ми свършва времето, няма да успеем да изиграем още един батъл, затова другия път пак ще се опитаме, так ще имаме 2 свободни места. Довиждане и не забравяйте, абонирайте се, споделяйте и харесвайте.